zum Sein. Nicht zum Sнимане. И селфи видео. Здравейте от... Как се казваше това? Галерия... някаква галерия беше, ще го изпишем. Тук една госпожа ми препречи пътя. Михито, какво ще кажеш за видяното до сега? Тук е много яко. Тук е много яко. Вече харесваме Милано, плюс 10 точки. Сега че много се режа. И да, скъпарски неща, скъпарски магазини и много хора. И сега ще излезем на катедралата. Ето, дебитьоръка. Опа. Ей, майко, не можах да го снимам. И ето сега ще излезем на катедралата. Михито, хареса ли ти катедралата? Да. На мен ми хареса. А между другото, тук на 2 минути от катедралата, спокойно. Няма движение, някакви 3 човека на кръст. Спокойно. Седнали сме на една камен. Малко ще ходим да ядем. Живот, просто живот. И така. До после. Аре, пак си ти на фокус. Опа. Хора седнаха до нас. Точно сега всички се наредиха тук да ме гледат как снимам. Така, искам само да кажа, че сме на 1 минута от катедралата. 1 минута пеша. 2 максимум. И е супер празно. В смисъл, вече се напълни от как почнах да снимам тук за 10 секунди. Ама е много спокойно и си ядем спагетки под чадърчето. Не спагети, ами паста. И е много хубаво. И хората минават покрай мене. Ето ги. И само казвам и. Това е. Ето ни отново. Трябва да си намеря по... Ето ни отново. Да, ето мене. Трябва да си намеря по-хубав ъгъл, в който да снимам и да е някакво адекватно, защото искам да се видим. Ох, как се спрях по средата на изречението. Какво? Нещо си плямпам там и не разбирам какво плямпам. Така, след обяда с пастите, прекарахме следобеда в стаята, в следобеден сън и в чилване. Чилнахме си. И сега отиваме в центъра. Това означава, че се изстудихме. Чилнахме и изстудихме се. Добре. Идва трамвая. И... Ох. Това е, мами. Минават хора.
Да, отиваме на шопинг, на разходка и на вечеря. И ще има кадри оттам. Това е. Айде, чао! Добре, да, как е възможно? В смисъл, ние сме на съседната улица от Витошката. Буквално катедралата е тука. Ето тая такова. Ох, нещо се обърках. Да, буквално няма никой почти. Как е възможно? Как? Аз вече съм се специализирала. Снимам се, докато някакви хора минават покрай нас. И почти не ме е срам. Да, ето, няма. Пусто е. Пусто. Чакай, как съм се ококорила. Пусто е. Пусто. Да, това ми е тук мистерия. В едната част, в съседната улица е пълно с хора, а тук е пълно с въздух. Да, сега отиваме да ядем някъде. Михито, какво правим? Къде сме? Този човек, дето не искаше пари. Ох, кринч. Чакай. Опа. Ох, какво се случва? О, не. Чакаме трамвая в момента и искаме да се приберем вкъщи и се... Май идва към нас. Сприло са, стига. Добро утро, следващия ден е. Аз съм недоволна. Снощи се спасихме от този черния с черните дрехи. Дойде трамвая и се качихме, се прибрахме, но сега не успяхме да се спасим от черния, който ни върза гривнички и ни взе по 10 евро за всяка смотана гривничка. И се разминахме тънко. Той искаше 50. Искаше 50. И сега съм напрегната, защото не можах да му кажа не. Не можах да го игнорирам. И затова сега си понасям паричните последствия. И сега сме тук, където ви показах, се разходим. Приятна разходка на нас. Приятно гледане, евентуално на вас.
от самото начало тук. Време е и Спас да бъде недоволен. Я си покажи пицата. Я просто ни дам вилицата. Да, това не знаем дали е нормално, ама ето е моята пица. На мене не ми се ядеше пица, не бях и гладна и вижте каква богата пица е. Имаме хубава гледка към строеж, искахме да гледаме към арката, обаче не ни се получи. И така. Наядохме се и сега отиваме към спирката на трамвая. Исках да ви покажа колко е спокойно. Тук през някакъв път минаваме и е адски спокойно. И след малко ще ви покажа какво става пред забележителностите. Все едно са два различни града. Шок! Ето, тук е вече по-различно, ама пак е доста по-спокойно, отколкото беше. Примерно вчера. И така, тук сме на тази забележителност, тази крепостна стена. Ето окопите. И катедралата е някъде там в ох, човек, къде ми е пръста. Там зад тези сгради. Само да направим един аутфит чек. Нищо не се вижда. Бяхме си в стаята. Спахме, след като си взехме пицата. И сега имаме пак на разходка и на шопинг, евентуално. Че пак съм те отрязала. Много си високо, на това. Ето ни тука. Чао! Така. Ядем джелато. И е много вкуснато. Нали, спасито? Да. Вкуснито е това джелатино. Да, седнали сме тук на една, не знам, пейчица каменна. И тук ни снимаме, тая баба ни гледаше. А е там пише Starbucks. Виждате ли на старинната сграда пише Starbucks? Мисля, че ще се види. Мисля, че се видя. И днес сме на шопинг тази вечер. И може би ще си купим нещо. Трябва да мине през Кико Милано. Защото иначе съм от Милано, освен ако не да си купя гримове. И така, хора, много вкусен сладолед. И приключвам. Сефора, Кико Милано, взех си едно червило и такива тук неща има. Колко ти е неловко да те снимам. Чакам да приключиш, за да почна да ядем. Айде, почвай да ядеш. Скири го това. Ето, след вечеря тук и си отиваме вкъщи и отиваме да спим, защото утре сме на приключение. Да, хареса ли ти пастата? Да. Да, и на мен ми хареса пастата, само дето не си изядох. И пихме вино и сега съм винарка. Сега си какво? Винарка. Чакай, че е червено. А да, чакайте да троен светофар за пешеходци. Червено, жълто, зелено. Ако много си се засилил и не можеш да се спреш. Айде, до утре. Да. Малък апдейт. Не искам да ме снимаш. Добре, аз само ще се снимам, за да кажа, че се изгубихме. Хванахме трамвай, който си мислехме, че минава при нас. Той много се отдалечи. И си хванахме метро и сега си чакаме нашия трамвай, обаче трябваше по-рано да се усетим. Ние късно се усетихме и сега ще се приберем около
10 минути по-късно от колкото щяхме, ама беше малко стрес. И така, да продължаваме утре. Отиваме на Комо.